Христо Йонов удари така. Какъв пропуск! Как е възможно това? Как е възможно това, Христо, кажи ми? Как е възможно? Тогава, когато трябваше само с лекота, с ювелирност, както си свикнал не един път да действаш, да поразиш вратата на съперника. Какво да се прави? Това е било писано да преживеем. Сапате срещу Телхийски, много добър финт на Телхийски, влиза в наказателно поле, Димитър Телхийски, пас, възможност за Христо Йонов и за тъв пропуск на Христо Йонов. Какво беше това? Просто... В този момент със сигурност би влязъл в един от най-куриозните моменти в историята на футбола. Успява Илиян Илиев да укрути топката. Технично да я овладее. Да видим как ще я продължи, разбира се, към Христо Стоичков. Гарет Саутгей срещу него. Стоичков влиза на скорост. Топка за Йонов и какъв пропуск. Перфектна контратака за нашите в тази 38-ма минута. Аплодисменти за трима в червено-зелен спортен екип. Илиян Илиев за това, че се пребори за топката. Към Христо Стоичков за начина, по който продължи атаката. Към Христо Йонов, какво можем да кажем? Не очакваше ли топката да се